едно интересно клипче с Геннадий Зюганов. Това е една личност, за която не се говори много в скорошно време, като се замисля, но всъщност емблематична личност в политическата история на Русия. Неколкократно претендент за президент на Русия, дори по времето на Елцин е бил на второ място след него, печелейки може би 1/3 от гласовете в Русия или може би малко по-малко. В крайна сметка не успява да пребори Елцин. От 90-те години общо взето е председател на Руската комунистическа партия, т.е. по-върл комунист от него няма да намерите. Негови изявления са тези от типа на че Исус Христос е първия комунист и цялата Библия може да бъде разглеждана от гледната точка на социализма и други такива комунистически щурти, но нека да чуем клипчето, много е интересно, тъй като касае настоящото състояние на руската икономика. Казахме ви 10 пъти, че икономическият колапс е неизбежен. Цялото първо тримесечие е вече ударило дъното. Ако не вземете мерки веднага, икономически, финансови и други, тогава до края на есента ще се случи това, което се случи през 1917 година. Какво всъщност се е случило 1917 година? Това са всъщност две последователни революции и една гражданска война, която в крайна сметка приключва с превземането на властта в Русия от социалистите и унищожаването на руската монархия в вида, в който е съществувала тогава. И от тогава започва това, което аз бих нарекал дивия комунизъм, който до ден днешен не може да излезе от главите на руснаците, както от главите на някои хора в сателитните съветски републики, част от които беше и България. Всъщност обратно на темата, очевидно е, че състоянието на руската икономика е доста плачевно в момента, щом в техния парламент, разбира се, това нещо е преговорено с Путин, не случайно се говори в Руската дума, но идеята е, че явно подготвят руснаците за сериозни икономически промени в държавата.